Здравейте, приятели, и добре дошли в третия епизод на моето кулинарно предаване. Днес ще ви представя един много интересен десерт, който е братовчет на чизкейк, а именно кексов чизкейк. За целта ще използваме следните продукти: 600 г крема сирене, 400 мл бита сметана, 4 яйца, 20 г брашно, 240 г пудра захар, 50 г масло. Също така ще използваме ванилова и лимонена есенция. Преди да правим каквото и да било, трябва да загреем фурната. Включваме фурната на 200 градуса да пече само отдолу. Сега е време да смесим всичко. Започваме с крема сиренето, което трябва да е престояло на стайна температура, за да може да е по-меко. Добавяме крема сиренето и след това започваме да го мачкаме в купата. Започваме да го мачкаме в купата с цел да го разбиеме съвсем малко, след което добавяме 4 яйца. След като добавим яйцата, гледаме да ги разбъркаме с крема сиренето максимално много и след което започваме да ги бъркаме с миксер. И сега е време да ползваме нашия миксер. Добавяме брашно. След което добавяме сметаната на части. Пудрата захар, която е в промишлени количества. Сега идва момента, в който трябва да добавим ваниловата есенция и лимоновата есенция. Слагаме повече от 2 супени лъжички. Някои хора ще кажат, че е много, но след като се изпече, вкуса се притъпява. Добавяме около супена лъжица и половина лимонова есенция и започваме да бъркаме. След това добавяме маслото. Започваме да бъркаме, след което трябва да добавим и маслото, което е оставено на стайна температура да омекне. Започваме леко да го намачкваме в купичката, в която съм го поставил, с цел по-лесно да се разбие в сместа. След като вече сме го намачкали, го добавяме в сместа. 50 г масло. Гледаме да не изпускаме и започваме да разбиваме маслото. След като сме разбили вече сместа, трябва да я налеем в форма за хляб. За целта ще ни трябва хартия за печене, която да сложим вътре в формата за хляб, за да не залепне. Наливаме бавно в формата
гледаме да не я цапаме от външната страна, както аз го направих. Разстиламе равномерно навсякъде, за да може десерта да се оплътни. Финално заглаждаме. Десертът ще се надуе със сигурност във формата, така че трябва да го наблюдавате. Как ще се получи. След като десерта вече е налят във формата, го поставяме във фурната на 200 градуса за 40 минути. Дойде време и да нарежем нашия десерт. След като го изкарате от фурната, трябва да го оставите на прохладно място, за да изстине. След като изстине, трябва да го сложите в хладилника и да го държите една цяла нощ. Дойде време и да пробваме. Заповядай! Днес имаме розова чинийка за момичето и черна чинийка за мен. Изглежда много, много красиво първото, което е. Истина изглежда добре. Какво мисли за презентацията? Добре, добре. Много обичам малини, борвинки и смокини даже. Да. Горе-долу сезонни плодове. Десерта е тежичък, затова малки парченца. Аз започвам. Давай. Изключително плътен и наситен с вкусове. Аз усещам и захарта, и ваниловата есенция, и лимонената есенция. Изключително свеж, в същото време тежък десерт. Плътен е, сладък е. Също и се усеща от крема сиренето и сметаната една лекота. Много кремов, много млечен, много приятен вкус. Наистина приятен. И плодовете наистина довършват вкуса. Даже мога да кажа, че ми харесва повече от лимоновото брюле. Наистина? Да. Ами, повече съставки и повече време за приготвяне. Може би това е повлияло мнението ти. Наистина много добър десерт. Препоръчвам го на абсолютно всеки, който харесва сладички и не чак толкова силни. Аз мога да препоръчам на абсолютно всеки да си го направи вкъщи, защото това е един страхотен десерт. Единственото, което е като проблем, ако смятате, че е проблем, че трябва да го изчакате една нощ в хладилника. Много е трудно да знаеш, че имаш десерт в хладилника и да се сдържаш, нали, да не го опиташ. Ами, хубавите неща изискват време, така че ще трябва да почакате, но наистина десерта
Десерта си струва. 10 от 10. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Алекс, с мен беше Габи и ще се видим в следващото видео. Лайквайте, шервайте, коментирайте и до скоро. Аз започвам да хапвам, защото не издържам.